Помняте ли си на кой месец от вашата връзка медиите така успяха да ви хванат, че вие всъщност сте половинки в живота? Не знам дали беше месец или по-скоро година. Така... Цяла година? Повече от година, може би, не повече знам, от година 2, беше, да. 3 дори. Нещо такова беше. Успяхме така да си запазим личните отношения само. Как така умело успяхте? Обикновено на втория, третия месец всичко излиза наяве. Може би сме сериозни хора, така и не държим на всяка цена да информираме хората какво се случва в нашия личен живот. Предпочитаме да ги занимаваме с нашето творчество, с нашата музика. Смятам, че това е по-важно. Има и нещо друго. Когато една медия се намеси в личния живот, в един ранен етап на една връзка, личния живот на една връзка, това е един суров период. И в този суров период обикновено има грешки, има едни положителни случки. Ние успяхме някакси така да се опазим от медиите точно в този период суровия. И сега медиите ни намират в един вече абсолютно такъв завършен и готов период на една хубава връзка, според мен.